И на всички здравейте, приятели! Вие сте с Кира. Сега ще играем в Тока-Бока. И ще ви представя моето семейство в Тока-Бока. Хора, ще се върна като сме в къщата. Така, приятели, да знаете, че това е Кати, това е Мила, по име да се каже. Това е Никол, а това е Крис. Сега почваме. Ден ли е вече? Днеска сме на увеселителния парк. Отивам да събуда сестра ми. Мила, ставай. Сестра ми, ставай. Сестра ми. Ставай, ма. Како, искам да спа. Ставай, ма. Добре. Аз отивам да събуда мама и татко. Мамо, тате, ставайте. Мамо, тате, ставайте. Добро утро, миличка. Добро утро. Да ходим нагоре да закусваме. Окей, само сестра ти вземе. Мамо, не ми се ходи. Айде да влизаме. Ще се върна, когато стигнем догоре. Вече стигнахме. Сега. И сега готвя нещо сега. Искате ли тези, как се казваха, нудали? Добре, айде. По-скоро спагети. Айде да ходим към увеселителния парк. Да! Мами! Мамо, аз отивам да се къпа, окей? Готова съм. Мама и тата сигурно няма да се къпа. Сега само да сложа хаблийката и да взема маската. И да сложа маската. Трябва да се гримирам. Сега съм перфектна. Мамо, тате, вече може да тръгвам. Окей, айде съм. Ще
ще се върна, когато сме в увеселителния парк. Леле, много яко. О, како? Хайде да играем тук. Окей. Айде. Само да се мръдна. Аз спечелих. И ще взимам играчка. Вземи тук играчките. На мен ми. О, мама, можеш да се кача тук? Да, само да те премерим. Само да взема една. Трябва да премерим детето, за да знаем дали ще може да се качи. Може. Трябваше ми крачката. Аз мога ли? Сега ще видим. Хора, не мога. Не мога. Госпожо, моля ви да се качи. Тя много пъти се е качвала на атракциони. Добре, даваме ви. Що му казвате? Како? Сега е средно. Сега най-бързо. Мамо, гади ми се. Мамо, гади ми се, спрете. Мамо, спрете, гади ми се. Моля ви, спрете. Жалко, беше много забавно. Дай ми играчката. Аз ще се върна на мястото. Окей, айде да тръгваме на по-натам. Ей! Искам играчка! Искам играчката! Добре, ще се... Како спечелим я? Добре, ще се питам. Искам звездичката. Добре. Да! Да, звездичка! Може ли тук, мамо? Да, разбира се. Юпи! Юпи, много е забавно! Како виж? Добре, това ще ни е нашата маничка тайна. Айде. О, искате ли на влакчето? Не. Добре. Сега на третия етаж. О, ние може да се качим. Това добре, мама и тато, както решите. Ще стоя по-близо. Яй! Юпи!
О, пак ли? Ей! Свърши. Свърши. Много беше забавно. Дори снимка имаме. И, приятели, това беше всичко от мен. Чао! Ще се очакваме в другото ни видео. Чао!